Така си игрането. Много е рохково, но не мога прави. Абе аз чисто много гома не мога запе, вие... Умре! Това бе да хубава, гаргата добра стока. А? Хубава. Хубава като мога да караш. Направо ватата си бе палил, бе, пуши. Трябва да сме. А виж по-парфури. Ич не държи. Много е... Трябва да... Рохко. Добре, като такава втора и държи. Само втора. Права не мал, само проверя. Само права, а само втора. Даже и ниската карта, тази. Втора и чеки. Слабата карта. Валка, добър ден. Така. А те от тука, бе, от тука. Учете се от тук. Там ако литнем, може да продължим право надолу. Нема да литнеш ти отдоле, не можеш да засилиш толкова да литнеш далече. Там на корените го видях къде се мъчи. Викам, момчето, втора е пунагас нагоре, колко може. Каква засилка за таков? Доле тази скала, улео къде? Изключи ми преди нея отскоро. Умрехте. Не, тук моят човек майче. На корен? Тук е много рохко, тук и аз закъсах. Аз не смеях, измориха ми сърцете. А я не смех и да спрем да починем. Викам, аз спрех край. И гледам тук, че има хора отдолу, викам, че превара съм. Али, този трябва да карам с 2 години имах така стопи, като излезнах първи път да карам. Получих крампа на ръцете, смисъл това къде държи. И ръчката, аз мога да се мърдам пръстите. Взема си също така да влеза. Аз съм само на помпа и после търси. Човек ми служи перки две. Отпред трябваше му кам един вентилатор и отзади да сложи за... Да тури направо това е После му баницата. И аз за нея си мислех, ама. За баницата и аз си мислех. Валка може да там към Юр. Ама си е дъчка. Сега ще видим некъде. Не, има един висок корен. Карал ли си? Накрая нагоре на пътеката ти дадат баница и затова така са кръстили. Ама корено вече не е толкова. Аз се внимавам. Ама на сухо. На сухо мога, на мокро е много интересно да я минаваш. Тук е интересно на мокро. Тук на мокро доле на камънята е влачен мотор.
Тук държи на мокро, но камълите, скалите мък. Има някаква вкуса долу и... Това е Чиме, Джони и мой човек отзад. Денката трябваше да бъде. Тук става, ама немах засилка. От тук и го изтъкваха, ама зорле. В смисъл, тук он спре, те там спре и почна да ри. Засилка и до тук. Ама ти си го научил твоя чител. Карай го. Да. Колко ран караш? Едно бутало смених вече. 180 часа му направил. Не, Гаската, как 180 Чекай. часа? 120, откак имам и още 20 преди това. 140 часа ми направил. Имате ли си YouTube, къде качвате видеята или не? Да. Айде, получи от сега. Ще там са тревачим като няма. Да слизаме ли, бе? Да слизаме ли? Да пущаме лебедката. Живете бе, бързайте бе. Ден голем. Но, те там е най-лошо да се опреш, байко.